Един от шофьорите, които чакаха на опашката в посока Мартен, обясни, че за 24 часа не е успял да мине през Дунав мост заради много други водачи, които го изпреварвали, докато той се почивал. Така се придвижвал бавно в колоната, за да се озове днес около 11 часа, все още на няколко километра от граничния пункт. Вчера от 9.25 сутринта съм се наредил на колоната. И до сега. Тарикати има, изпреварват колоната и ние си седим. Повече камиони минаха вчера, отколкото ние бехме по цялата колона от Бяла. А вие често ли минавате от тук, по този маршрут? Не, не, често, ама ще ми държи влага доста време. Кога смятате, че често можете да минете? След обед. След обед. Имате ли информация по-напред как върви? Не. Не. Ми като тук. Както върви тук, така върви и напред. От гранична полиция обясниха, че причина за струпването на тежкотоварни автомобили в района на Дунав мост не е технически проблем в системата, а засиления трафик на тирове през граничния пункт. Само за 24 часа оттам са минали над 3100 камиона в двете посоки, от които половината са на излизане от страната.